сънувах, че играя баскетбол и скачам като Майкъл Джордан, лета и пускам топката в кош, откъдето си пожелая. Баскетболът е най-хубавата игра на света. За мен баскетболът е живота ми. Не мога да си помисля един ден без баскетбола. Като влезнах веднъж в залата и след това не излязах. Просто ми се играеше и не мога да спра. Баскетбола си е страст. Ние сме едни от пионерите в развитието на баскетбола в Европа. Ние бяхме безспорни фаворити. Както и да излеземе, просто доминирахме. Всичкото е любов към играта и постоянство, и много работа. В Европа ние сме едни от малкото федерации, които празнуват такъв юбилей. Кога са минали тия 100 години? Аз съм доста горд да празнуваме тия 100 години баскетбол организиран в България. И един век баскетбол, дълга история, успехи, труд, мъка, промени и надежда. Благодарение на това, че в България по това време е една от малкото държави, в която е имало чужди учебни заведения, колежи. Имало американски колеж, италиански колеж, френски колеж, немски колеж и възпитаниците на тези учебни заведения са били първите, които са учили баскетбола и които са започнали да го играят и които са го предавали след това. Благодарение на тези хора, които са завършили тези учебни заведения през 30-те, 40-те години на миналия век, България става световна сила и стои световна сила в продължение на много дълги години. До края на 60-те години ние сме с медали от всякакви първенства, участваме на всички първенства и мъже, и жени. Хора, които са играли баскетбол, след това са станали треньори. Баскетбол е уникална игра, в нея има всичко. Просто не искам да сравнявам с другите спортове, защото за мен баскетбол е единствената игра, която дава всичко. Плюс това е изключително интересно и последните години, особено с увеличаването на атлетизма. Това е такова зрелище и такова преживяване на всички хора, които са в залата. Един матч може да се промени буквално за секунди, от спечелен да бъде загубен и така нататък. Когато нашето поколение започна да взема така съществена роля в националния отбор. Нашия национален отбор беше в дивизия С. Съответно не беше толкова лесно да минем, да стигнем до дивизия А и да се класираме на европейски първенства. Успяхме да играем на 3 европейски първенства на нашето поколение, когато отборите бяха 8 и беше много по-трудно класирането на европейско първенство. Като ръководител, може би най-запомнящия се момент беше като се класирахме за Подгорица 2005 година. Това беше след не знам колко години не бяхме участвали на европейско първенство. Когато се класирахме, радостта беше направо уникална. Един ден баскетбол е много време, но и успехите постигнати през това време не са малко. Дано за в бъдеще се множат. Когато започнах в мъжкия баскетбол на 17-18 години, реално с голяма част от игращите, които днес са поканени и вече не играят баскетбол, те наистина ми бяха идоли, гледах от тях и ме вдъхновяваха. Тези 100 години са си сериозен празник. Просто сериозно постижение, щом тази игра просъществува 100 години. Промени се играта. Стана по-бърза, по-атрактивна, по-интересна. Това, което клубовете правят, е много хубава работа.
на същото равнище и на по-високо равнище, но те са единици. На времето хората, които не влизаха в националния отбор, в която и да е възрастова дисциплина, страдаха. Толкова много конкуренция имаше. Големите успехи на женския баскетбол, това са успехи на Левски. Големият спомен ми е от това, че успях да се докосна до големия баскетбол на големия отбор. Ваня Войнова, Дора Дамянова, Ченгелиева. Това беше това поколение, което завоюва Европейската купа на клубен шампион и двете купи Рункети. Най-големият успех, това е европейската шампионска титла 1984 година. Като преди това няма да пропусна двете олимпиади, където взехме сребърен и бронзов медал. А рункетите ги изживяхме с много голяма така радост, тъй като първата рункети отбора беше много усъкатен и даже не си вярвахме, че ще спечелиме. И когато станахме първи, даже аз не знаех на къде се намирах. Въобще бях в един унес след мача. Славчо Бюджиев също, Краси Барзова, дето вкара последния кош. Е победител 82 на 77. Само няколко са федерациите, които отбелязват този значителен юбилей тази година и това са естествено някои от основателките на ФИБА, но най-значимият юбилей естествено за мен е този на Българската федерация. Това е един от най-големите успехи, изобщо за която и да е спортна организация, особено за баскетбол естествено, че е просто невероятен юбилей. В ФИБА много се гордеем с това нещо също. Българската федерация и българския баскетбол винаги е имал много стабилни позиции. Естествено, че сега конкуренцията е доста по-значителна. Появиха се много нови сили в баскетбола, но въпреки всичко българския баскетбол отстоява традициите си и се надявам, че особено чрез мъжкия отбор, който се развива доста позитивно в последните години, че ще се върнем на това ниво, на което бяхме някога. Да участваш на такъв форум на Олимпийски игри, просто мисля, че е мечтата на всеки спортист. А пък спечелването на Европейската купа на шампионките, това е мечтата също на всеки треньор и отбор. Отново радост за нас, българите. Отново слава за родния спорт. Първото ми европейско първенство беше 61-а година в Белгия. И тогава изхвърлих Корач, беше световно известно, като икона беше със сърбите. Изхвърлих го първото полувреме за фалове в нападение, щеха да ме убият. Посланника ме извика и вика, ти защо се разваляш? Ще те пратиме обратно. И целият отбор, начало с треньора Темков, дойде да ме защити. Аз бех млад. Най-добрият екипен спорт, който е постигнал най-голями международни успехи, е баскетбол. Всичките спомени, когато сме се класирали, когато сме добивали сериозни успехи на националните ни отбори. Божидар Такев, Петър Симонов, Кирил Семов, те са безброй. Такива няма вече. Много труд, много старание, обич към баскетбола. Защото аз от много малка съм израснала на спортната площадка. 9 годишна бях, когато започваха да създават отбора на миньор в Перник. Жени. И аз винаги бях на площадката. И треньора винаги ме викаше
да им показвам някои работи на по-голямите. Че си на върха сред най-добрите. Това коства много усилия, много труд, много решения. Но за нищо не съжалявам. Ако трябва да се повтори, с удоволствие бих била отново в петицата на Олимпийските игри. 20-годишните спечелиха промоция за дивизия. Тук виждам 16-годишните, има нахъсани се, има страст, желание, емоция. Може би ще успеят и може би това е надеждата и след няколко години да може да се възвърнем на такива позиции. Защо не? Има добри и талантливи момичета. Въпросът е да се развият и зависи колко силно желаят да продължат професионално на по-високо и по-сериозно ниво. И баскетбола е едно малко общество, което е показва какво е живота. За да си добър баскетболист, любов човек, трябва имаш мечти всеки ден. И баскетбола ми дава тази страст, този хъс да прави други неща в живота. I guess we could say he was sort of the Oscar Schmidt of Bulgarian basketball. Ladies and gentlemen, please welcome the great Атанас Голомиев from Bulgaria. Това, че получих номинацията за залата на славата на Световната федерация е много добре, нали? Това е признание за цели две поколения за мене, защото това беха времената, когато, нали, аз застъпих старата генерация, играх и 2-3 години с тях. След това новата генерация баскетболисти. И ние бяхме в елита на европейския баскетбол. Баскетболът беше много спомасов. Ами той спорта увлича и в общи линии труда, като почне да дава плодове, нещата стават по-лесни и мечтите, т.е. сънищата, по-лесно така може да ги превърнеш в реалност. Но важното е да имаш мечти. Ако имаш мечти и ако сънуваш как ставаш, трудейки се как ставаш добър играч, това се получава. Сто години баскетбол в България са, да кажем, едно добро начало. Много хубави спомени и много хубави перспективи. Сто години баскетбол, дано да извадим някое поколение, което да възроди този спорт. Една много хубава годишнина, светла годишнина, която да запали още повече деца да се включат в играта баскетбол. Да продължи, не да векува. Много векове да изкара, но се надявам да възродиме женския баскетбол на нивото, на което беше. 100 години баскетбол в България и се надявам, че ще има още поне 100 години с успехи, с медали и с нови звезди в българския баскетбол. И много-много нови почитатели. 100 години баскетбол в България са емоция, любов, вълнение. Всичко е възможно.